Сега, Константин Начков и Мария Бургелова участваха в международна изложба за дизайн в Ню-Йорк на платформата за съвременно изкуство Утопия, както и в международния конкурс Design Award. Добре дошъл, казвам на Константин Начков. Здравейте. Разказвайте, скъпи Константин Начков. Много странна участие на тази изложба, защото общо взето тя е като втора селекция от наградени от Design Award. Получих преди няколко месеца покана за участие като награден, но награден преди 10 години, което е доста странно за мене. И се получи, че съм на борда на тези 40 подбрани от всички, които са участвали. Така по данни на организаторите са участвали над 300 наградени. Така и заглавието 40 участника от 40 страни общо взето. Най-хубавата изненада беше, когато прочетох плаката, който бяха изготвили в Ню-Йорк, и той присъстваше, в него присъстваше Мария Бургелова, още един български автор. Запознахме се. Тя е графичен дизайнер в едно свое студио Morbeus, се казва, и е с най-вече веб дизайн се занимава, бранд идентичност. Изложбата е съобразена с новите действителности и най-вече с, за жалост, наложените мита от новата администрация на Съединените щати, поради което аз в началото бях така озадачен, защо организаторите толкова желаят да се участва с плакат. Но бях приготвил стола, който исках да покажа, който е наградение. Оказа се, че е почти невъзможна задача в момента. Тоест, освен че аз трябва да платя огромни суми за пренос, се обмитява и самата галерия. И поради тази причина много елегантно самите организатори са направили участието с плакати, като се дава една рамка, в която се дава свобода да се направи от самия автор плаката. Също време, на който желая, може да отиде, но аз изпестих това усилие и там, който е на место, може да изнесе лекция със своето творчество. Тоест, това не е само изложба, е някакси като някаква културна институция, която събира според нея някаква селекция прави на сегашния добър дизайн и дава право на авторите, които желаят да обяснат своя дизайн пред другите автори, които са на место. Вие с вашата колежка дизайнерка, разбира се, в друга посока. Тя, за жалост, извинявам се, не може да присъства, защото е по работа в чужбина. Жива и здрава, поздравяваме от сърце. Да. Доколко е все пак представително, изглежда много представително и много хубаво това, че двама българи в една подобна експозиция участват. Да, и аз съм доста приятно изненадан и трябва да ви кажа, че така човек, ако прочете плаката, се вижда една така много силна заявка от всякакви автори от Азия. Тоест, тук говорим... Заявка оттам има винаги масова. Но въпросът е, че да се пребори човек с тази конкуренция и да се появят две имена в сегашно време на такава международна изложба в Ню-Йорк, български имена, български автори, мисля, че е огромен успех. И това нещо дава все пак някаква ориентир и надежда. Лично за мен това е някакси ориентир когато човек е в една все по-агресивна среда на посредственост. Някой път му е много необходимо да има една такова обратна връзка от место като Ню-Йорк, където арт-сцената и изложбите са нещо, което е, може би, на най-високо ниво в света. И... Все още е така и се надяваме, че така ще продължи, защото иначе държавата леко замина. За мен е това много добра обратна връзка. Нещо, което ми дава така ориентир вътрешен, че съм на прав път, че това, което правя, е нещо, което има стойност дори след 10 години. Трябва да кажа, че в дизайна стол на 10 години, награден преди 10 години, е нещо много изключително рядко. Нали? Общо взето повечето неща са много бързо смилаеми, бързо си отиват. За да се задържи нещо толкова време като внимание, то трябва да има някакви други стойности, които да го правят непреходно.
И това ме прави много щастлив. Общо взето дори си мисля, че този стол заслужава и това ще направя някакъв апгрейд, така да наречем. Тоест малко ще направя нови варианти. Направете, разбира се. Да, защото той сам си живее живота и не иска да се скрие от моя хоризонт като нещо, което е отминало. И това е особено, защото общо взето съвременният дизайн става, особено в виртуалната реалност, все е по-бърз и безличен, да го кажем честно. Той се ражда в повечето случаи по така мързелив начин във виртуалната среда изцяло. Много от моите колеги не си правят труда да си проверят нещата като идеи на модели, на макети, на някакви неща, които да можем мануално да ги усетят и да ги видят предварително. Просто всичко се ражда във виртуалната среда. По този начин нещата стават по-безлични, по-устросани, по-минималистични, но по-кратък живот. За мен е... Като надуваема кукла, нещо така да го нарека. Извинявам се за по-ефтиния може и да. пример. Но въпросът е, че тук аз в случая представям стол, който е с много, така да го наречеме, агресивно нахакана форма, скулптурно направен. Аз съм скулптор. И той принципно не би трябвало да има толкова голямо внимание в тези по-изчистени форми. Той е по-различен. Той малко предефинира изобщо стола като стол, защото няма 4 крака. Има 2 като декоративни решетки съм направил. Другото е, че тогава ме вълнуваше как може да се направи стол само от изрязване на един лист шперплат и той да бъде, освен в плосък пакет, да бъде сглобяван дори и без една отверка. И той е такъв. Това го прави също по някакъв начин уникален, без да е за сметка на формата. И на качеството, и на художествената идея. Браво, господин Ачков, успехи във всякакви следващи занимания. Много ви благодаря. Които надявам се да предстоят. Не само тази агресивна простотия, която и аз също наблюдавам да се случва. Не само във вашия сектор, повярвайте ми. Да. Аз мисля, че тя е повсеместна, но в изобразителното изкуство, как да ви кажа, тя е доста агресивна, все по-агресивна става и това... Когато човек няма такива репери отвънка, може да се обърка вътре в себе си по някой път, да се загуби. Но и така ще няма да има като Пламен Вълков и такива. Много по-рядко ще се появяват такива фигури. Още нещо искам само да кажа. Добре, на финал. Да, на финал искам да кажа, че благодаря на БНТ, защото те винаги ме е показвало и така след такива успехи съм длъжен все пак да кажа, че ето сега мисля си, че е един хубав повод тази Евровизия, която е застанала БНТ, да покаже някаква друга, по-нова, съвременна идентичност, чисто визуална, говоря за дизайн, която няма как цяла Европа, цял свят ще дойде, ще бъде излъчвано. Така че аз съм готов да предоставя услугите си на БНТ, бих дал от себе си. Така мисля, че това е мое морално задължение да го кажа. Чудесно. Доколкото мога да говоря от името на БНТ, благодаря. Благодаря и добър час. Отиваме отново във Варна. Разбрахте, продължава Международният театрален фестивал Варненско лято. Таня Кисьова ще ни каже всичко, което предстои. Таня, здравей отново.